И така, твой ден продължава. Нови фишинг измами в интернет от името на националната полиция. Получават се едни имейли, уважаеми зрители, в които се пише следното. Чрез това съобщение бихме искали официално да ви уведомим, че незабавно е необходимо да осъществите комуникация с полицията след получаването на този имейл. Има приканване да се отвори един прикачен файл. За това ще си говорим сега с киберексперта Александър Свердлов, който е на пряката ни линия. Здравейте! Здравейте! Сега, такъв вид измами не са нещо ново в интерес на истината. Стигали сме до такива разговори и преди това с вас и други ваши колеги. В случая обаче любопитното е, че става въпрос за името на националната полиция е замесено. И бихме искали да получим от вас така повече информация, как да се предпазим, какво се случва, ако отворим този прикачен файл, който в имейла на практика ни приканват да отворим. Така. Винаги, когато става въпрос за действия на киберпрестъпници, опитващи се да накарат хора да станат техни жертви, те използват или спешност, или по някакъв начин страх. Защото спешността и особено страха унищожават нашата бдителност и ни карат да се разсеем и да извършим това, което те искат от нас. В случая, естествено, полицията за много хора звучи страшно. Особено съдържанието на тези мейли много често включва, че човекът е бил хванат, понякога става въпрос дори за педофилия и такива неща, порнография, педофилия. И хората естествено не са участвали в такова нещо, започват да се страхуват, губят бдителност и отварят файла. Независимо какво е съдържанието на такива мейли, дали става въпрос за това, което споменах, или става въпрос за финанси, или става въпрос за други престъпления. В 100% от случаите това са хакерски атаки. И когато отворите този линк или мейл, има два варианта. Мейл или прикачен файл? Ако отворим мейла, нищо не се случва. Ако отворим обаче прикачения файл, подозирам, че се случва. Само, че не става въпрос само за прикачени файлове, защото утре те ще си променят атаката и ще направят нещо друго. Ако става въпрос за прикачен файл, в този момент вие давате пълен контрол над своя компютър на хакерите. Тоест, отваряте файла, този файл е някакъв вид вирус и те получават пълен контрол над вашия компютър. Оттам нататък получават достъп до електронно банкиране, получават достъп до всички пароли, за всички системи, до които вие имате достъп там, социални мрежи и така нататък. Те после хакерите монетизират този достъп, който вие имате, който те имат до вашия компютър. Но ако няма прикачен файл, защото те може да си променят тактиката утре. Ако няма прикачен файл, може да ви пратят логин и парола, примерно за електронно банкиране или нещо друго. Каквото и да става, каквото и да ви пращат, просто игнорирайте и трите тези мейли. Те не идват от там, откъдето твърдят, че идват. И още нещо пишат в конкретния имейл, който в момента се разпространява като такъв вид измама. Ние подчертаваме, цитирам, задължението ви да прегледате прикачения документ, който съдържа ключова информация за този случай. Да. И тук какви биха били полезните съвети към всеки един от нас, към всеки един наш зрител? Освен да бъдат бдителни от кого са получили имейл, но има хора, които като получат такъв имейл, вероятно ще се притеснят и вероятно ще искат да проверят за какво става въпрос. Такива мейли идват от много източници, не само от предполагаемо от полиция, прокуратура. Такива мейли идват предполагаемо от вашата банка, идват от потенциални работодатели. Каквото и да идва, ако използва метода спешност и страх, това е хакерска атака. Ако ви пращат прикачен файл, който вие не очаквате да получите, не го отваряйте. Има ли начин по който да защитим, обаче инсталирайки някаква допълнителна антивирусна програма или нещо друго като програма, която да защитава мобилния ни телефон и личния ни компютър или служебния, няма значение, компютъра, с който работим? За съжаление, антивирусните програми могат да бъдат лесно заобиколени. Много лесно се заобикалят антивирусните програми. Затова едно друго допълнително, изключително важно условие е винаги телефоните си да ги държим апдейтнати винаги. С най-новата версия ако ви показва, че има апдейт на телефона, винаги го инсталирайте.
Ако ви показва, че има апдейт на компютъра, на браузъра, на Chrome, на Office пакета, винаги инсталирайте всички апдейти, използвайте само лицензиран софтуер, защото нелицензиран софтуер също дава достъп на хакери до вашия компютър. И това се отнася и за Android телефони, за Apple телефони и всякакви други марки апдейти, защото само на антивирус не може да се разчита. Но антивирус е задължителен, като често вградения в операционната система антивирус е достатъчен за повечето хора. Добре, и още нещо да ви попитам, да се възползвам от това, че сте в нашия ефир. Излезе информация рано тази сутрин, че хакери атакуваха компютърните мрежи на Международния наказателен съд в Хага. И все още няма достатъчно информация, почти никаква. Какво може да ни кажете към момента и доколко тази атака на практика е с сериозен заряд? Както вие казахте, няма достатъчно информация за момента и съответно не се знае изтеква ли информация или не. Повечето такива атаки в повечето случаи само свалят сайта на съответната институция. Това е така, ниво на атака тип тинейджери, обединени да видят какво ще стане. Така че ако сайта на институцията не работи, той ще работи много близко време. Свалянето на даден сайт, на даден институция е доста ниско ниво на атака, което е и най-честото ниво на атака. А доколко са защитени сайтовете на институции, особено в България, имали сме такива случаи? Сещам се веднага, винаги когато говорим за изтичане на данни, се сещам за НАП първо, онзи случай, в който изтекоха милиони данни на милиони българи. Да, български пощи също сега се сещам. В общи линии, често в последните години си говорим за това колко са защитени сайтовете на българските институции. Изобщо работи ли се по този въпрос? Работи се по въпроса. Всички български институции в последните една-две години, въпреки че тези инциденти, особено с БГ пощи, се случиха по-наскоро. Да. Но в последните години започна много по-сериозно да се работи по въпроса. Проблема с защитата на българските институции е липсата на достатъчно кадри, които да извършват тази защита. Защото само с покупка на дадени решения за сигурност се свърши известна работа, но държавата трябва сериозно да поработи над инвестициите в хора и обучението на възможно най-много експерти по киберсигурност и мотивацията им да работят за тези институции. Защото дори да ги обучиш, те, ако им предлагаш твърде малко заплащане, те отиват и работят на Запад. Добре. Благодаря ви за този разговор. Очакваме ви отново в нашия ефир и в студиото ни, разбира се. Надявам се да не се налага да говорим за поредни и нови измами в интернет. Доста често правим разговори с киберексперти като вас и се надявам част от съветите, които звучат в медиите, да стигат и до вас, уважаеми зрители. Сега